Ходя на обучение, онлайн обучение по мнемоника и еидетика. Сега ще кажа. Мнемониката е наука за паметта. Кръстена е тази думичка, произлиза от гръцката богиня на паметта. Древногръцката, може да попиташ сестра си. Другата думичка какво означава? Еидетика. Еидетика е наука за въображението. Има няколко игри, които са относно въображението. Картинки, като всяка картинка е съпроводена с някаква цифричка. Ние ще се опитаме да запомним картинката и цифричката, която е към нея. Това е първата картинка. Помним индианица с цифра 3. С цифра 4. Помните ли? Тази къща под формата на обувка цифра 1. Звездите шарените 9. С лъка какво запомнихте? Правилно! Сега ще кажа кой е лесният начин, по който да визуализирате, както го наричат в обучението. Примерно да си представите, че лъка е под формата на цифра 3. И така запомняте цифрата към изображението. Я да видим някой спомня ли си тролея кой? Правилно! Аз си представих, че просто е един тролей. Ти какво си представиш, Зеляйче? Че запомни, че е цифра 1. Един тролей, добре. Не. Китайците, точно така, китайците бяха 4. Аз си казах, има 3 китайци, защо пък да няма още един и така си. Няма четвърти. Ти си търсиш начин, по който да запомниш цифрата. 4. Вие с градите. Чудесно, ето вие сте намерили друг начин. Си търсите начини, с които да запомните всяка картинка, с която цифричка заедно беше, като си представяте нещо. Вие се справите до тук много добре. Колко изображения? 4. Сега ще